Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е вторник, 12 февруари 2019 година. И гост в студиото е Нено Димов, министър на околната среда и водите. Добър вечер. Добър вечер. И както се досещате, уважаеми зрители, след като съм си поканил за гост цял министър на околната среда и водите, разбира се, че ще говорим по теми, свързани с екологията, опазването на околната среда и така. За чистотата на атмосферния въздух, за пречистването на отпадните води по Черноморието и не само. Ще си поговорим и за това какво следва след решението на Върховния административен съд за Пюрин и най-важното за обсъждане в момента вариант на закона за биологичното разнообразие. И така, да започнем все пак с една тема, с която вие вероятно не си спомняте, но започнахме и предишния си разговор с вас, преди, мисля, беше повече от година, бяхте министър на 2-3 месеца. Чистотата на атмосферния въздух. Още тогава предупредихте, че България може да изпадне в ситуация срещу нея да се води наказателна процедура, защото има доста неща, които трябва да се направят. И всъщност ние изпаднахме в такава ситуация. И сега въпросът е какво се прави по този толкова наболял и той стана и модерен, на шумя проблема. Всичките започват да го забелязват, всички медии. Имаше период, който от сутрин до вечер всякакви там сутрешни обедни и прочие блокове се занимаваха с това. Къде точно, в коя точка, според някакви сензори, имало повече фини прахови частици, отколкото е допустимо. Аз го казвам това с лека ирония, защото всъщност този тип замърсяване не се появи сега. Имаше го и в миналото, нещо повече, беше дори по-голям. Поне доколкото аз съм запознат, вие ще кажете дали греша. Но те ли че си е проблем? И така. Започнахме някакви мерки. Общините, министерството, правителството. Докъде сме се докарали спрямо процедурата, която, нали, наказателната, но и спрямо най-важното условията в, тук в нашата страна, хората да могат да дишат по-чист въздух. Да, всъщност много правилно казах, защото наказателната процедура е чисто административната страна. Много по-важната страна е качеството на въздуха и в крайна краща това е качество на живота за българските граждани. Може би съвсем накратко, всъщност, малко преди да поемеме управлението на сегашното управление Борисов 3, България беше осъдена за качество, за неизпълнение на законодателство в сферата на чистотата на атмосферния въздух за почти всички областни центрове. Към днешна дата процесът продължава. Всъщност ние минаваме към втора фаза. Сега водим активна комуникация с Брюксел, като междувременно бяха направени немалко неща. Ще започна с това, което е направено на национално ниво и след това ще обясня какво трябва да бъде направено и до известна степен какво е направено на общинско ниво, защото определено основните действащи лица при програмите, които общините правят, е местната власт. Всъщност местните власти, общинските кметовете, трябва да правят общински програми за качество на въздуха, като тези програми трябва да бъдат респективно изпълнявани, а с новите промени в закона, за който ще говоря и след малко, се искат и конкретни резултати, респективно, ако тези резултати не бъдат постигани, вече се въвеждат и определени санкции към местната власт. На практика, едно от нещата, които се направи на национално ниво, бяха промени в закон за чистотата на атмосферния въздух, с които, освен това, че се търси конкретен резултат от кмети, евентуално ако не бъде постигнат възможна санкция, бяха въведени два много важни елемента. Още единият е изискване към съдържанието на сяра и пепел за твърдите горива. Говорим за брикети, въглища и прочее. Както и възможност да бъде направена наредба от Министерство на земеделието, което да въведе изисквания за стандарти за влажността на дървата, за огрев. На практика най-сериозният проблем е битовото отопление. Аз това ще я да попитам. Фокусирахме се до неотдавна върху транспорта, особено автомобилния транспорт. Това е вторият по големина. Това е вторият по големина за нас. Имаше едни данни, с които се спекулираше, че
Целогодишно, като се измерят емисиите, нали, транспорта и индустриалните замърсители дават повече, отколкото битовото отопление. Само, че когато човек разгледа данните, вижда, че дните, в които в София и в повечето градове, това е проблем, има концентрация на фини прахови частици значително зад нормата, над нормата, са именно през отоплителния сезон. Тоест, казано простичко, да, автомобилът, транспорт и индустрията също имат принос, само че той е разпределен през цялата година. Докато върховите, пиковите стойности са там, където е отоплителния сезон. Е очевидно за какво става дума. Всъщност, ако трябва да ги разделиме, по-късно ще стане дума и за проекта на Световна банка, който вече завърши. Но ако разделиме, може да се каже, че основният източник е битовото отопление, на второ място се явява автомобилният транспорт и на трето място индустрията с много малък процент. Сега, казвайки много малък процент, тук говоря за под 5%, това е средно за страната. Има конкретни градове, в които този процент е значително по-голям. Но аз говоря с усреднени данни, защото в момента нямам възможност да мина град по град от една страна, а от друга страна пак искам да кажа, че това основно е локален проблем и този локален проблем на първо място трябва да бъде решен от местната власт. Това, което казах за горивата, обаче нещо, което местната власт не може да реши. Няма как да имате едни типове горива, които се продават в София или в Пловдив, пък да не допуснете нещо, което да дойде от Перник или от Пазарджик. Затова нормите... Извинявам се, но това е просто икономика. Хората ще купят горива от там, от където им ги предложат по-евтино. Точно за това, всъщност, тук не трябва изобщо да бъдат допускани на пазара, където и да било този тип горива, които не отговарят на това съдържание. Между другото, беше много любопитно, когато Световна банка правеше проекта си, в сметките, че макар тези горива да са по-скъпи на тон, те почти не са по-скъпи на калории, защото се казва, че бидейки много по-калорични, те дават не по-лоша температура. Всъщност, повишаването на цената спрямо калорията, не спрямо тежестта и обема, е доста малка. Разбира се, за някои хора и това има смисъл. Аз не веднъж съм подчертавал, че районите с най-влошено качество на въздуха са районите с най-нисък стандарт на живот на хората. И всъщност това е основно проблем на бедността, защото ясно, че когато ти нямаш пари, всеки, който може да си позволи чисто гориво или на ток, ще би предпочел да го направи, отколкото да е на дърва, на въглища, той е по-трудоемко, има си редица неудобства, но това е въпрос и на възможност. Тоест, вие свързвате чистотата на атмосферния въздух и с бедността? Определено. Определено. Всъщност... Имаше и много интересни данни, извинете, че да. Така се вметам, и то не за България, ами за Германия. Оказва се, че в Германия правили се някакви изследвания в управление района на Германия. След повишаване на цените там на енергоносителите, на електричеството и така нататък, част от домакинствата са минали на такива... На твърдо гориво. Твърдо гориво. В резултат на което, видиш ли, в резултат на тази екополитика за говореща до увеличаване на цените, са получили по-голямо замърсяване. Това е такъв един куриоз, който в България обаче се наблюдава с страшна сила. Много хора се отказаха от парно и минаха на какво? Що се откажат от парно, малка част от тях минават на ток, климатици и така нататък. Или да кажем една част. Но другата минава точно на дърва и на въглища. Именно за това и опитите на правителството да удължи максимално живота на централите в Маришкият басейн е да запази цената на тока по-ниска, защото... те замърсяват. Само, че те замърсяват много по-малко и то е контролирано. В края на краищата, от гледна точка на фини прахови частици, ако говориме, те не замърсяват. Те имат необходимите филтри, имат сероочистките. На практика, те... нали имат там въглероден отпечатък, пък въглеродни емисии, пък цената им се покачи сега и сега, така. Това е друг въпрос за въглеродните емисии. Те са свързани с... Всъщност въглеродният двуокис, който се води основен парников газ и за който трябва да се купуват квоти, това е съвсем друга история. Аз говоря от една точка, например, дерогацията Марица Исток 2 получи от Агенцията по околна среда дерогация да може да продължи. Всъщност дерогация означава изключение от правилото, което европейското законодателство, респективно българското, дава. И Агенцията по околна среда даде възможност на Марица Исток да работи на практика до изчерпване на ресурса си, ако не претърпи в бъдеще някакви други законодателни промени, което, разбира се, в момента се обжалва от разни зелени организации. Но, чакайте момент.
нали, тази дерогация трябваше да се получи всъщност от Европейския съюз. Не, не. Тази дерогация се получава. Европейското законодателство, директивите, които са и част от българското законодателство, дава определен ред, по който това може да го направи националният орган. Ага. Националният орган в България е българската агенция, тя не е българска агенция по околна среда. Тя свърши процедурата с Марица Изток 2, продължава процедурите с други тецове, които са заявили. В интерес на истината отне доста усилия и време, защото това за пръв път се прави в България, честно казано и не само в България. Така че беше изключително сериозна работа на колегите, които успяха да го направят. Но това дава възможност, т.е. европейското законодателство дава възможност на националният орган да мине през определена процедура. Така, ние минахме през тази процедура за Марица Изток 2. Агенцията по околна среда за Марица Изток 2 е направила тази дерогация. Точно така. Това е изключение, което ще... Което позволява на централата да продължи да работи, т.е. да продължи да дава ефтин ток, защото в края на краища това е един от ефтините производители на ток в България. Това, да? Защото точно това, което вие казахте, ако тази централа спре, всички, които се отопляват на ток или много голяма част от тях минат на дърва, изведнъж качеството на въздух ще бъде рязко влошено. Това, което се случва в Германия. Казвате, че зелени обжалват... Да, обжалва се в съда. При всички положения от тук нататък ние не можем да направим нищо. Чакаме решението на съда. Аз нещо не схващам екологичния смисъл в едно такова действие. Спираме централите. Тази Марица, може би и двете американски, защото сигурно и те нещо замърсяват. Цената на тока скача двойно за бита, може би дори и повече. Хората минават на дърва и въглища. Какво печелим като опазване на атмосферния въздух? Всъщност... Освен, че някой си е начесал крастата и се бие в гърдите, как е оставил не знам колко си десетки хиляди българи без работа, а другите с непосилни сметки за ток. Вижте, това е една целенасочена политика. Аз не случайно говоря за зелено, а не за опазване на околната среда, защото това си е идеология на саботиране на развитието и модернизацията на българската държава, респективно, естествено, не само на българската, това и в други части, където съществува подобен тип организации. Вие ще видите, че най-елементарното гребния канал в Пловдив, който съда в края на краищата разреши да се строи, беше саботиран в продължение на години. Един гребен канал в рамките на един град. Какво се оказа, че има там много ценни дъждовни черви или какво? Не бих навлезал, защото не съм в течение точно на каква база беше. Наверли се, нещо разбрах. Но винаги има възможност. Край на краища съда се произнесе. Да не говорим за проекта, който е в западната част на Стара планя в Миджур, който беше също одобрен от съда в края на миналата година. Това е общински проект в един от най-бедните райони. Видинска... Знае го, знае го. Да, го знаете. Жена ми от Северозападна България, обикалям този район, да. Това е един от най-бедните райони. Там местната власт е направила усилие, добро усилие, според мен, да се опита да развие някакъв поминък за хората в района. На колко километра е Бабин зуб от там? Имате ли те са от двете страни. Нали? От една страна е Бабин зуб, от другата е... Търски курорт, който вече от десетина години се развива... Почва како преди... Наистина преди... десетина години, може би, сега по памет говоря, и вече работи, развива се. Да, работи, развива се и всъщност този поминък, който може да бъде даден, може да доведе да имат хората в района повече пари, имайки повече пари, ще подобрят качеството на въздуха, защото няма да се отопляват с най-лошото гориво, което има. Тоест, ето ви директен плюс от това за околната среда. А няма и да ходят с резачките и да се кът, защото те браконьерствата не обвиняваме братята роми, но браконьерствата в този случай се извършат в повечето случаи от братите българи. И то хората нямат препитание. Аз не че ги оправдавам, но до някъде разбирам. Отива се, че... От едната страна трябва да бъде настудено, все пак това са и някакви нормални реакции. Човек иска да се стопли. Така че развитието на икономиката, развитието на поминък има пряко отношение към подобряването и на околната среда. Естествено, това не означава, че всякакъв проект трябва да се разрешава. Естествено, че трябва да се гледа внимателно, да се търси баланс. Но така или иначе, колкото по-се развива икономиката, толкова по... интереса към опазването на околната среда става по-голям, защото тогава не мислиш за най-първичните нужди, които имаш, а мислиш за нещо много повече и това е устойчивият начин да се опазва околната среда. Така че тук случая с Марицата е много показателен. Де-факто, че няма нищо общо с реалното опазване на околната среда, има много повече общо с някакви други цели. Добре. Бих могли да ги наречем политически. Предимно. Или идеологически.
Може би, не знам, може би съществува едно такова разбиране, че е по-добре да няма хора, за да могат птичките, пчеличките и тревичките да си живеят свободно. Сега това е едно идеалистично такова разбиране. Ще изтребне човечеството или ще го вкараме в каменната ера, ще останат примерно 10 милиона първобитни флинстоуни. Ще, нали, с камената такова. И природата някак си ще разцъфне, ще цъфне и ще върже. Това е хубаво, някакво така светла мечта, нещо от мечтата в светлото комунистическо бъдеще ми прилича. Само, че в не е първобитен вариант. Истината е, че обаче в обществото, както и в природата, нищо не остава празно. Ако сами си затъркаме с небалансирана политика възможности за развитие на икономиката, хората и в този край, в който споменахте, и той обезлюдява, защото няма препитание, няма доходи, хората ще избягат, тук рано или късно ще се заселят и на други хора, които въобще не бъдем покани на зелени, ни за пембени, ни за феминисти, ни за... Виждали ли сте какво се случи с горите в Афганистан през последните 30 години? Нека да се надяваме, че... Не, аз само така за размисъл го давам. Но сега, ако трябва да бъдем така по-позитивни, тази визия за България, която вие представихте, също ходи на избори и получава там 0,00, не знам си колко процента. Тоест, тя е тотално неприета като алтернатива, защото те също са политически организации, които се представя пред избирателите. Но, естествено, използвайки демократичните средства, подобно на техните така идеологически прародители, комунисти, т.е. марксистите от началото на 20 век, това са едни неомарксисти, които използват тези средства, които в момента имат налични, за да саботират максимално дълго. Примерите са безкрайно много. Наскоро излезна решението за магистралата Велико Търново-Русе, скоростната магистрала. Знаете около Бяла колко много жертви се дават. Проект, който също се забави с години. Най-смъртоносен участък в България е това. Другия е Кръстна, между другото. Трети е Бургас, горе Слънчев бряг. Да. И още един-два има такива. Но към Бяла беше забавено с години. Кресна магистрала Струма, знаете, че повече, може би, десетилетия вече стана забавенето. Там има една хубава, като минава човек, като си за към на юг, има една хубава табела, която дава жертвите, които са вероятно за изминалия период. Те са в 4-цифрени, ако не са. 3-цифрени са жертвите. Какво тук значи някаква си личност, нали? Успяхме да забавяме да опазим дъждовния там или пък жълтия, какво беше? Вижте, пак ви казвам, това си определена политическа линия, която общо дето саботира развитието икономическото, независимо. Това са част от примерите. Може би си спомняте, че през есента на миналата година Красен Станчев излезе с едно проучване, което представи на проучване обхващащо 11 годишен период с 10 ключови и знакови проекта, които са забавени за този период, но далеч не всички. И от тези проекти и неговото изчисление беше, че българската държава губи по 1 милион лева на ден. Всеки божи ден българските пенсионери, българското образование, българското здравеопазване губят 1 милион лева. И това е един период от 11 години. Сам може да направите колко милиарди са загубени. И пак казвам, това са няколко проекта, които той разгледа, защото е много трудно да се разгледа целият спектър от проекти, които са саботирани. Такива, които бяха знакови. 11 като... години по 1 милион 365 милиона на година, 3 милиарда 650 за 10 години, т.е. около 4 милиарда само от тези проекти. Ако е прав господин Красен Станчев, той е добър економист, разбира се, но много остро беше атакуван заради неговите изчисления. Обвиняха го в хиляди грехове. Разбира се, изкараха го, че е пръв приятел на чорбаджиите и зедници, които искат да унищожат България. И общо взето е подкупен от Цеко Минев. Както и вие, предполагам и аз, и въобще той е Цеко навсякъде купува. Така. Значи, имайки предвид, че този проект, за който говорите, само един, там беше магистрала Струма, там бяха няколко от плановете по морето. Тоест, доста така отворена палитра бяха тези 10 проекта, които беше разгледал господин Станчев. Така че... Но ако говорим за морето... Вижте, министър Димов, вие сте човек, който се занимава с опазване на околната среда и въобще с екологични проблеми от много-много време. Вие се занимавате и професионално, аз като журналист. Ако говорим за морето и не само за морето, там бяха допуснати големи грешки в националната, ако щете, политика.
а и в политиката на местните власти. Факт е, че в много райони бяха буквално презастроени. Това доведе до нискокачествен туризъм, доведе до огромен натиск върху околната среда и до забогатяване на групи от хора, но не чак такова подобряване на качеството на живот, каквото можеше да се получи, ако имаше балансирано развитие с спазване на определени ясни, задължителни за всички правила. Що ви ги казвам тези работи? Защото ми се ще да поговорим малко и за... Не, че не ги знаете, знаете ги по-добре от мен, но ми се ще да поговорим малко и за морето, и за опазването на... Това за пречистването на водите. То не е само за морето. Има такива проекти, вие ще поясните сега, но аз се акцентирам върху морето. Може би, защото и съм си от морето, от Бургас. И като журналист съм... Не веднъж съм писал и съм правил разследване и така нататък за заустване на отпадни води, за строежи на огромни комплекси, които са с фалшиви документи, че водата се пречиства, пък тя не се и така нататък. Докъде се докарахме там е много важно. Говорим за пречистването на водите и за целият този проблем. Всъщност, по-голямата част от проблеми, аз мисля, че последните два сезона съвсем очевидно се вижда, че Черно море е значително по-чисто. Има подобрение, решително, да. На практика, още преди години, това не е заслуга на сегашното ръководство или на предишното, това е процес, който е текал през последните, може би, 3 или 4 години. Се изградиха и се модернизираха много пречиствателни станции. В момента се извършват модернизации и разширение на пречиствателни станции, които доведоха до подобряване на качеството на питейната, на морската вода. Двата, може би, най-големи проекта, които предстоят да се финансират, това са консолидираните проекти на ВИК Бургас и ВИК Варна, които, особено на ВИК Бургас, той е много голям проект. Той дори ще бъде оценяван в Брюксел, защото от размер, който е подобен на този на София, може би, който има много, много сложен проект, охващаш много широк кръг от населени места. А финансирането откъде? Финансирането е по оперативна... Всъщност това, за което сега ще говоря за водите, основно финансиране по оперативна програма Околна среда. А след това ще спомена... Защото не довършихме за чистотата на въздуха. Там, може би, трябваше да кажем и за финансирането на различни програми общински. Знам, че имаше една група общини, които спечелиха. Ако искате само, да завършим за въздуха, и през опоси ще се върнем добре, и за това. Добре. Значи, когато говорим за въздуха, аз казах горе-долу на национално ниво, има програма на Световна банка, която горе-долу в момента тече определен вид съгласуване. Естествено, финансовите аспекти са най-сложни при нея, която казва какви мерки трябва да вземе България, забележете, краткосрочно до 2024 година. Защото по-краткосрочен период не е обективно да реши проблема с замърсяването на въздуха. Оперативната програма отвори процедура на стойност 111 милиона лева. Това беше през декември миналата година. С директни бенефициенти 7 общини, които отговарят на 6 критерия. Критерии, които договаряхме с Европейската комисия. Трябва да обясня, че ние водихме повече от 7 месеца разговори с комисията. Имаше два потенциални подхода. Един е на всички общини, които попадат в наказателната процедура да получат някаква сума. И вторият беше да има общини по критерии, които да получат по-големи суми, с идеята, че ще решат по-сериозна част от проблемите, които имат. И двете имаха своите основания, но в края на краищата се взе решението, че трябва да се фокусираме върху няколко общини, които да получат по-голяма част от ресурса и това да служи като пилотен проект, на базата на който да говорим следващият програмен период за всички останали общини. Разбира се, ще трябва да... Следващия програмен период е... Той, договарянето му започва тази година. И... Той започва 21 ли беше? Или... Той започва 21 година, този трябва да завърши... Но сега сме 19, договарянето трябва да започне сега, да. Договарянето започва тази година. Ясно. На практика. Тоест, естествено, това договаряне, това са си с... Е процес, той няма да завърши вероятно в този период, имайки преди, че предстоят евроизбори, евентуално нова комисия, тоест нещо, което на този етап не може да бъде изчислено. Но взе се в края на краищата това решение така с активното съдействие на донорите от Брюксел и тези общини бяха поканени. Това, което буквално в следващият понеделник заминават експерти от оперативната програма, ние идентифицираме, че вероятно ще има излишък от някои от другите оси,
и искаме да договориме с Брюксел и да получим разрешение този излишък, също да го пренесем в уста за въздух. Така че и други общини, които към момента, който обявихме критериите, не ги изпълняваха, но междувременно ще ги изпълнят, също да могат да кандидатстват да и също да могат да се включат. Така че колкото... А какво се финансира там? За качеството на горивата, за отоплителните уреди. Значи, основното, което се финансира, което трябва. Финансират се мерки по общинските програми. Така. Като в общинската програма трябва да са идентифицирани, това беше едно от условията, директно да се визира битовото отопление на ниво домакинство, така че домакинството да смени източника си на отопление. Дали ще бъде газификация, топлофикация, електрификация, термопомпи или в крайен случай подмяна на твърдото гориво с печка, която е отговаря на екодизайн, изискванията за екодизайн. Това трябва да бъдат основните мерки и те са насочени директно към домакинствата. Начина, по който ще го реализира местната власт, е оставена самата местна власт. Не може да сравняваме, примерно, Смолен и София. Да. Проблемите са различни или пък, да кажем, Видин. И Пловдив. Говоря за такива, които са бенефициенти. Много са различни и местната власт си познава най-добре и може най-ефективно да реализира този ресурс, за да постигне резултат. И можеки, продължавайки с оперативната програма, 14 ВИК, консолидирани ВИК, ще получат един доста сериозен ресурс от над 2 милиарда лева, за да реализират проектите си. Ние отворихме тази ОС за финансиране, тази възможност за финансиране лятото на 18-та година, като трябваше до декември да започнат да постъпват при нас заявки от тези 14 консолидирани ВИК-та. За съжаление, до момента нямаме нито едно и сме в много така тесен контакт с Министерството на регионалното развитие и благоустройството, защото те всъщност трябва да подтикнат този процес. Имаме уверение, че буквално всеки момент ще започва да се подават проектите. Включително тук говорим и за Бургас и Варна, и за останалите 12. Така, добрата новина е, че утре ще подпиша с ВИК Смолен, което е първото пилотно, което стартира на практика от утре, минало през всички процедури. Но до втората половина на април е срока за всичките останали да подадат. И ако в този срок не подадат, вероятно ще трябва да мислим за пренасочване на тези средства и те ще бъдат до известна степен загубени за ВИК сектора, защото чисто технологично време няма да има да минат всички процедури плюс реалното строителство и отчитане в рамките на периода, в който може да използваме парите от оперативната програма. От тази гледна точка аз очаквам след реализацията на тези два мащабни проекта край морето също да има сериозно подобрение. Извън оперативната програма, това, което направихме в края на миналата година, беше свързано с общините, които имат малко население. Особено по морето, през зима, те имат малко население, лято стават големи, защото има много туристи. Да. Но това не важи само за тях. Дадохме възможност за финансиране на ВИК инфраструктура и пречиствателни станции на общини, които са от 2 до 10 хиляди еквивалент жители, които на практика до 1 януари тази година не беше възможно. Като сме се опитали да дадем и някакви обективни критерии през формула, които да дават по-добра възможност на тези, които са по-близо до изпълнение на критерии, които има по законодателство. Така че, ако грубо казано, може да сте на 95% и ви трябва 5% за да достигнете, да имате предимство пред някой, който е 80% и му трябва 15%, за да може и повече общини и повече хора да влезем в съответствие с това, което закона изисква, а той не го изисква самоцелно. Той го иска, защото това е по-добро качество на живот на хората. Така че и това направихме като стъпка. Разбира се, ресурса не е безкрайно много, но така или иначе, какъвто ресурс има, ще бъде отделен в тези две посоки. За водния сектор говоря. Сега, вие вече на няколко пъти обяснявахте, не само вие, и другите отговорни фактори за тези избухнали няколко скандални случая по Черноморието. Той един всъщност беше истински скандал, където някакъв ще си спести епитета. Просто му хрумна, че пясъчна дюна, защитена територия, която е била пред него, му пречила на гледката към морето и взе, че плати на някакви да я заравнят с булдозери. Тайно разследване на прокуратурата. Имаше и други такива драматични случаи. Няма да ви занимавам с тях, защото вече сте отговаряли. Ако искате, кажете нещо, но не мисля, че много се изприказва.
Вижте, конкретно за дюната ние направихме геодезично замерване, определено е мястото, щетата, този вандалски акт, нека така да го кажа, е констатиран, но толкова доколкото тече наказателно производство. А прокуратурата правеше проверка, да. И то скоро още тече. Тя тече в момента. Всъщност ние сме спряли административните действия, защото ако бъдат наложени наказателни действия, те са с по-голяма тежест. Ако такива не бъдат наложени, ние ще продължим с административните действия. Аз, между другото, много ясно съм изявил желанието, че при възможност ще се опитаме да задействаме нещо, един член от закона, който изисква, когато разрушиш подобно нещо, да го възстановиш. Давайки си ясната сметка, че трудно се възстановява подобно нещо, което е произвеждат, което природата е направила. Може да го оттъпчат. Въпросът е, че там нали има и растения. Значи, те трябва да намерят начин да ги пресъдат от друго място. Има прецеденти в Европа. В България няма. В Европа има. В Испания, Франция има прецеденти. В България няма. Но е хубаво да направим може би сте прав, за урок. Да, като показно, да. Да, за урок на другите да знаят, че не може, дори да е в твоя собственост, ти си длъжен да опазваш нещо, което е изключителна държавна собственост. Този акт не може да остане до тази степен неглижиран. А други случаи обаче бяха свързани и то пак с тези вечните спорове. Ама кое попада в защитена зона, па кое попада в зона разрешена за строителство. И отново почнаха споровете, ама това влязло ли е в устройствения план, не е ли влязло. То на конкретното селище било влязло там, може случай с прословутата горичка, която някой много упорито наричат гора. Истината е, че това е изкуствено насъждение. Да, бе, аз не обичам да ги секат тези горички покрай морето, но никак. И няма да забравя как е една така огромна. Изсякаха край Созопол. И са много странни сделки заменяха държавна и общинска собственост. Тя беше публична отначало. Те направиха частна общинска и частна държавна. После купиха едни фирми, които се оказаха свързани с една партия с ДПС, се нарича. Кайско Созопол. Но не ги обичам тези работи, но така или иначе там се сблъскваме пак с този основен проблем. Устройствените планове на общините. Още е устройствен план. Нямахме в Бургас такъв, да ви кажа, докато не станах аз общински съветник, в смисъл не, че аз го прекарах, но до тогава нямахме. И слава Богу, в мандата, в който и аз бях, успяхме да приемем такъв. Тоест, това стана 2008 година. 2008. Това беше Бургас. Само, че Царево още няма, доколкото знам. Точно така. Нали, там редовно възникват такива казуси. Всъщност отсъствието на общ устройствен план, който да бъде приет и който действа, който е закон за развитието на дадена територия, позволява това, за което говорихте в началото, едно безразборно разстрояване, което в края на краищата е лошо. Когато... А на парче се променя, допълва да, и така, да. Когато, всъщност, затова е добре да има общ устройствен план, но очевидно съпротивата срещу подобно нещо е огромна, защото точно слагайки правила, каквито и да са те са правила, които важат, ясно е какво може да се случи. А това, което имахте преди около Созопол два случая, там ние направихме проверки, разбира се, на двата случая те са минали по линията на екологичното законодателство, но и в двата случая имаше нарушение на предписания, които са направени. Респективно, ние сме извършили административни актове, санкционирали сме за тези нарушения. Едното беше свличане на пръст, което не е трябвало да е излезнала извън разрешената площадка. Поискахме тя да бъде отстранена, да се гарантира, че няма да има повече свличане и разбира се, беше съставен акт. Подобна беше и в другият случай. Когато говорим за Царево, там е гората, всъщност там е имало минало през оценка за въздействие по околната среда преди почти 13 години, но проектът не е преустановен. Така че там основната роля е на горското стопанство и на общината, които носят отговорност. Дали е гора, дали е горичка, в края на краища, това е нещо, което експертите трябва да преценят. Но кмета обясни каква е според него територията, но там е ясно, че няма общ устройствен план. Няма и действащ устройствен, защото е бил отменен от съда. Там е едно абсолютно въздушно... Това е много стар конфликт, да, около този обстройствен план. И то възникна пак покрай парк Страджа, между другото. Възникна и зоните в Натура. Имаше един... То още от преди зоните на Натура. Да, имаше един закон на строеж, който и телевизия, скати моя МЛС, има известна заслуга, че го спряхме тогава, но да не припомням. Факта си е факт. Аз за друга община ще ви попитам, която също виси без общ устройствен план. Това е Каварна. Сега, един конкретен случай от община Каварна, конкретен, това е землище на цяло село, там близо между... Каварна е нос Калякра, това е Българево.
Там Общинския съвет взе преди броени дни едно решение, което според местния инициативен комитет може да помогне да се реши проблема, защото хората искаха определени терени да влязат в регулация, да могат и то, но строго спазване на изискването, определени квоти на застрояване, гъстота, ниски етажи и така нататък. И то зони, за които, слава Богу, този път и зелените нямат никакво възражение, напротив. Казват, да бе, това може, но то е извън натура. Ще направихме запис с господин Стилиан Томов, който е председател на инициативния комитет за туризма на Калиакра. Нека да го чуем с молбата ви. Най-вероятно ще ви е трудно да го отговорите в момента, но молбата ми е, когато ви предоставя документи, защото Общински съвет ще ги изпратят в Министерството. Просто запознайте се с тях, ако наистина всичко е наред, да им помогнем на хората. Това е точно в духа на вашата политика. Пазим природата, но даваме възможност на местните общности да се развиват. Да чуем телефонния разговор с господин Томов. Да обобщя пред зрителите и пред вас, че местната общност и Общинския съвет на Каварна по никакъв начин не сме доволни от свършеното до тук от кмета Ставрева. По една или друга причина смятаме, че сме изгубили така ценно време. Ако на вас, господин министър, ви представят нещата в друга светлина, това е така доста голяма лъжа. Затова и през последните месеци институцията, която решава дадена територия в общината, как ще се ползва рационално, именно това е Общинския съвет, те поеха ред инициативи и ги гласуваха. Първо, през декември месец миналата година степите бяха изключени от опорния план, за да отговорим на екологичните изисквания и естествено решението на Европейския съд. И най-накрая общината да има своя общ устройствен план до няколко години. Втората инициатива, която гласуваха на сесията през януаря, бе да се обособи нов терен за бъдеща урбанизация, съобразен с заповедите, с режимите, с забраните, дори с плана за управление. И естествено това е и желанието на местната общност. Територията е една малка част пред Българево. И последната, трета инициатива, която Общинския съвет работи по нея и вече има входирано предложение, е в края на месеца да гласуват решение, с което ви предлагат на вас този план за управление, който не бе прият заради манипулации, лъжи, клевети от определени хора през 2017, да бъде леко допълнен с тези законосъобразни решения на съветниците и след това по възможност да бъде прият в кратки срокове. Запознати сме, че вашия законопроект за изменение на Закона за биологичното разнообразие налага утвърждаването на териториални планове за управление, но такъв за РИОСВ Варна, регионална инспекция, която управлява 39 зони по натура, едва ли ще е готов до 2-3-4, може и повече години. И това е не е наше мнение, ми това е мнение така на доста големи експерти в държавата, с които коментираме казуса Калиакра от повече от една година. Имайте предвид, че през тази година получихме подкрепа от почти всички водещи природозащитни организации и естествено страшно много граждани, които така приветстват нашето предложение, нашата идея, това зониране да влезе в сила и да се защити интереса най-вече на природата, на земеделието, на риболова и съответно новото строителство, което е по наши предложения. Това си е доста сериозен резултат според мен и не само. Така че аз още веднъж считам, че когато се запознаете с информацията, която ще ви бъде изпратена от Общинския съвет, предполагам до един месец може малко повече време да отнеме, вие ще се съобразите с нея и ще ни съдействате. И тъй като община Каварна практически попада в 90% от предмета на този план по суша, аз не мисля, че Балчик или Шабла съответно 8% и 2% ще имат против неговото така утвърждаване от ваша компетенция. Още веднъж считам, че водещия ще ви предоставя видеото да се запознаете с материала и благодаря за отделеното време и хубава вечер и на двамата. Господин Томов и съвети не даде. Добре, ще изпрати, разбира се, на министър Димов запис от предаването с неговото участие. Не искам да ви ангажирам в директен. Предполагам, сте запознати, ама едва ли в детали сега можете да си спомните. Знам, че тече такъв процес. Въобще това, което ми каза господин Томов, не е изцяло ново за мен, но така или иначе има процедура. При всички положения, когато документите стигнат до нас за промените, те ще бъдат разгледани от експертите. Моето желание е колкото се може по-бързо да има общи устройствени планове, защото пак казвам, това е нещо, което определя рамка. В тази рамка вече се знае какво може и какво не може. И тогава не могат да се допуснат груби нарушения, които могат да се допуснат, когато няма такъв общ устройствен план. Що се отнася само до местните общности, бих искал да кажа, че това е и основа на закон за биологичното разнообразие, основа изобщо на начина, по който аз се опитвам да водя политиката в Министерството, защото местните общности,
общински съвети, местния бизнес, местните неправителствени организации, организации на собственици, зърнопроизводители или животновъди, всички, които са на място, те най-добре знаят как могат да си опазват територията и как искат да развиват територията. И от тази гледна точка, подходът, който имаше и има към момента за управлението на натура с забрани, не е правилният подход. Това е подход за защитените територии, който е нещо съвсем различно. Натура зоните трябва да се управляват с активни мерки. И натура като цяло има една програма, която е озаглавена от Европейската комисия много добре за природата, хората и икономиката. Ние тук говорим за симбиоза между три много важни елемента, по-скоро два много важни елемента, каквато е опазването на природата и икономиката, за да може хората да живеят добре. А местните общности трябва да имат тази възможност и това е всъщност една от промените, които правиме в Закона за биологичното разнообразие, да дадем възможност на местните общности да управляват максимално зоните за натура, така че да съчетават и опазването на околната среда и икономическото развитие в районите, в които живеят. Това, според мен, е така ключов момент от закона, който мина общественото обсъждане миналата седмица, приключи. В момента обработваме предложенията. Има такива, които са много разумни, има такива, които могат частично да бъдат използвани, които също са така имат логика. Естествено, има някои крайности, които няма как да бъдат приети. Но така или иначе, ние ще отделим необходимото време, за да може да направим този закон максимално близък до всички различни гледни точки, които бяха изказвани и на кръглата маса миналият вторник, мисля, че беше. На пети точно така. Много да острия так има срещу това, което вие предлагате за закона за биологичното разнообразие. Твърди се, че чрез този закон искате да отстраните екологичните организации, да се разпореждате. Вие бе общо взето да заколите, унищожите природата. Но понеже споменахте как е озаглавен този план на европейско ниво, картинка от лаптопа дали имаме, колеги? За това говорим, нали? Да. За действие на Европейския съюз, нека да обърна внимание, за природата, хората и икономиката. Ето го и самия, нали? Документа. Виждате датата, сигнатурата. Пак, съобщение на Комисията до Европейския парламент, Съвета, Европейска економически и социален комитет и Комитета на регионите. План за действие за природата, хората и икономиката. Сега се направих труда да го изчета, няма да влизам в подробности, но духа му е общо взето в този смисъл, който вие говорите. Че тези зони трябва да се управляват така, че опазвайки природата, да даваме възможности за развитие на човешките общности и на икономиката. В симбиоза. В баланс. Баланс, да. Това е точната дума. Да. Аз дори за себе си този документ го перефразирам природата и икономиката за хората. Защото и едното, и другото са в основата на доброто съществуване на хората, което в края на краищата е основна цел. Така че и един и другият елемент, ако бъдат нарушени, няма да ни доведат до добро. Баланса между двете е това, което ще ни позволи да живеем по-добре, което в края на краищата е цел. Добре, ако трябва да го кажете синтезирано, какво се опитате да постигнете вие като министър, министерството, чрез този закон за биологичното разнообразие. Тоест, промените. Значи, първата фундаментална промяна е вместо да се работи с забрани, да се работи с активни мерки. Което означава какво? Това означава, че вместо да ви е забрано да правите каквото и да било, да искате да направите неща, които от една страна могат да подобряват даден хабитат, неговото състояние, такава мярка, от друга страна могат да подобряват вашето жизнено ниво. Тоест, така да бъде съчетано опазването на околната среда с икономиката, че и двете да имат възможност, а не и двете. Защото вие, когато забраните нещо, включително и хабитата може да се влоши. Защото просто той трябва да бъде подобрен. Пак казвам, има разлика между защитена територия, която е много по-малък процент в държавата, която има специфика защо да бъде забрана, и зоните за натура, които трябва да бъдат проактивни, които трябва да се грижат за опазване, за баланс. И в които по принцип се разрешават стопански дейности, но по определени все пак изисквания. По определени правила. И второто важно нещо е, че това трябва да бъде не централизирано, идващо от някакъв централен орган на власт, да бъде основно решено от местните общности. Хората на място. И тук е едно от основните възражения. Ама тези алчни селени там, това е възражение на жълтите павета тук,
Между другото, много от тези, които възразяват сега, разхождайки се по животите павета, няма да използвам гениалният Алеко Константинов с неговото пази Боже сляпо да прогледа, но ако се погледнат родословното дърво, ще видят. Да си селен не е обидно, напротив, даже е гордост, но да си голям селен дур е лошо. Да, така, това са две различни неща. Две различни неща са, да, наистина. Тези местните на лявчените ще унищожат всичко. Има ли обаче държавата в такъв случай и институциите, пък преграда пред... Защото местната общност сме я виждали в интерес на истината. И ако е изтървен, също може първо, да стане. Първо, в защита на местните хора, независимо къде се случат пожарите, започвайки от преди много години в Рила, си спомням още като заместник министър, имаше голям пожар, стигайки до Кресна преди миналата година, основните хора, които се включват в помощ местните хора, разбира се, на институциите са местните хора. Тоест, те са тези, които първи защитават. Те са тези, които. Север в продължение на дълги години така се организираха, че се избираха и много интересни хора за общинския съвет и местната администрация, в резултат на което прегазяха пред сумата забрани, но така. Тоест, трябва да има и държавен контрол и. Разбира се, когато говорим за тези местни общности, това не е на самотек общо. Там имате представителство на държавните институции в лицето на районната инспекция по околна среда, в лицето на областният управител. Тоест, вие имате държавата, присъства в тази местна структура. Вие имате общините, които присъстват в тази местна структура, което е друг вид власт. Вие имате неправителствения сектор, който има различни. Има зелени организации, има организации на собственици, има организации на производители и прочее. Имате капитала, имате бизнеса, имате синдикатите, ако щете. Тоест, всички, които имат интерес, са представени. Ясно. Когато всички са представени и всички намерят сечението, вероятно това ще е най-доброто сечение. Е, винаги се допускат грешки. Сигурно, само така ли строят, примерно, скизоните и новите лифтове в една Австрия, да кажем, или в една Германия, защото там се строят, гледам, и продължават да се строят, включително и в националните паркове, пък у нас се оказа, че не може според решението на Върховния административен съд. По начина, по който Върховният административен съд тълкува сега действащият закон, не може да се прави никакво развитие в националните паркове. Така, да, че... поне страни, как може? Там наистина събират и сядат. Сядат и то основно местните общности. Включително еколози, включително от зелените партии. В Германия, пак и в Австрия, зелените са доста силни. Сядат обаче, казват, да, това така, тук добре разбрахме се, споразумяхме се и го правят. Ние се мотаем с... да не говоря с Витоша какво е състоянието, да не говоря всъщност. Безобразно е състоянието. В момента и Дъргалевски лют вече не работи. Да, бе, хубаво. Виновни са те там. Цеко Меко, не го знам точно кой е. Добре, да. Но и какво от това? С това състояние планината е блокирана. Пирин, същата история. Проекта Берковица, не знам дали сте запознати, впрочем, какво стана там. Не Общинския съвет ще да гласува след няколко седмици, прекратя ликвидация на ония проект, който беше там за строеж, за правене на ски зона. И там нещо не се получава. Миджур, слава богу, проби. Вижте, аз не бих искал да персонифицирам на практика въпрос на политическо решение от тук нататък е дали България ще развива зимния туризъм като част от икономиката си, защото знаем, че зимния туризъм е едно много сериозно. Защо само зимния? Тия лифтове ставате за летния, особено през за Витоша. Всъщност, вие сте прав. А и не само за Витоша. Нека да не кажа зимен, да кажа планинския туризъм. Прав сте в това отношение. Да развива планинския туризъм или не. На практика това е, пак казвам, едно много сериозно перо в българската икономика. Нека не забравяме, че в планинските и полупланинските райони живеят едни от най-бедните хора в страната. Тези хора имат право на поминък. Това е, те имат право да използват ресурса, който им е даден, а това е основен ресурс. Но, ако българската държава политически реши, че няма да развива това, то е действието в момента. Тоест, в момента развитието е спряно. Съда е решил и е постановил, че сега, този закон... Сега дебело намеквате, че ще се обмисля промяна на законодателството, така ли? А не, това не мога да... Пак казвам, това е въпрос на политическо решение. Народните представители, които представляват гражданите, трябва да решат какви ангажименти са поемали, по какъв начин могат да ги изпълнят. Чакайте сега, господин Димов. Вие сте министър, т.е. вие сте политическо лице. Сега не ми излизайте с номера, че сте експерт. Да, вие сте експерт. Но сте политическо лице в момента. Аз така, като че... политическо лице съм направил, съм предприял стъпки. Стигнал съм до съд и съда се е произнесъл.
От тук нататък аз ще се съобразявам естествено с решението на съда и при този закон, който е в момента... Но имате право като политическо лице, като министър, да предложите идеи поне за такава, такива промени в законодателството, които да, без разбира се да си съсипаме планините, да отпушат този процес, така че максимално, нали, природосъобразно ще... да можем да развиваме този планинския туризъм. Толкова, за това говоря, нищо повече. Аз съм министър на околната среда. Тук има думата в край на краища, развивайки туризма. Ако бях министър на туризма, сигурно ще да говоря по друг начин. Аха. Тук си има разделение на функциите не случайно. Добре, и всички положения. Ще питаме, и на регионалното развитие ще питаме министър. Пак казвам, това е въпрос, който не касае конкретно Витоша, Миджур, Пири и нещо друго. Това касае принципно решение. Защото и двете решения вероятно имат и позитиви и негативи. За мене България като дестинация за планински туризъм е изключително примамливо, изключително добро, защото това може да развие наистина много. Между другото, бях много изненадан в някои курорти в Италия, където е имало традиционно зимен туризъм. Всъщност, че летният туризъм в момента дори е по-развит от зимния, от ски туризма. Така че корекцията, която направихте, бяхте съвсем прав. Да, политическо решение. Не, то е решение изобщо за развитието на държавата в този сектор. Или ще го развиваме, или няма да го развиваме. Ако няма да го развиваме, трябва да има алтернатива какво да се развива. Защото просто да стои прекрасно, но трябва да бъдат направени условия. Съществува и алтернативен вид туризъм. Мога ли да си позволя още един път нещо да вметна? То няма как просто да стои. Ще се случи и ще продължава да се случва това, което се случва в много бедните райони. Хората, да са неживи и здрави хората от Трънск, които ги убедиха да гласуват така в референдума, само че мисля, че същите, които ги убеждаваха, сега да се разходят из горите в Трънск. Да видят какво се случва там. А ще ви кажа какво се случва. Секът. Ама яко секът. Да, бе, знам, че има контрол. Знам, че от време на време хващат някой го глобяват. Продължават да секат и ще секат, защото нямат препитание. И не секат само гладни роми, секат си и българи. Между... част от организаторите, една голяма част си българи. Това се случваше, между другото, на времето и в Банско. И в Родопите, край Велинград. Преди да, нали, се развие като, как беше модерно, Спас, столицата на Балканите, хубав слава. Да, наистина. Но и там се чака яко, имаше не знам колко си такива дърводелски фабрики, мебелни и прочее, и прочее. И сега ги има доста по-намаля незаконната също. Тя законна трябва да се прави. Има си дори и необходимост да се прави, но тук лесовидя трябва да ви покажа, да ви покане да ви разкажа защо. Намаля, където има бизнес, където има туризъм, където хората се позамогнаха, почнаха самите те да пазят и да предупреждават и да искат и от местните власти, и от държавните власти, хванете ги те. Защото тук ни пречат, нали, създават ни, нали, проблеми на бизнеса. Това е естествено. Ако го няма, ще ги изсечем тези гори. Кой ще бе? Зелените ли ще ходят да ги пазят? От жълтите павета. Айде, моля ви се. Също за Трън е хубав пример, защото там се обясняваше, района е действително красив, там се обясняваше какъв поток от алтернативен туризъм. Хора на Трън, оттам на него съм кръстен. Та знам, да. Хоре. Та се обясняваше какъв алтернативен туризъм ще има и какви потоци ще има. Аз не съм забелязал някакъв особен поток от алтернативен туризъм. Доколкото знам, май последното нещо като опит за хотел, че нещо излезе в почивка, нещо такова стана. Не знам защо, а ние се бъркаме бизнеса на хората. Ама... Разбира се. Не. Това, между другото, пак е от част от местното самоуправление, от решението на местната общност, което трябва да бъде уважавано. В Трън ще го уважим за добива на газ, представ, даже не Шистов, в коя община беше, ще го уважим. В генерал Тошево. Генерал Тошево. Mm-hmm. Обаче местното население, мнението на Банско няма да го уважим. Има не в Банско. Аз не знам да е имало референдум. Добре. Кмета може, т.е. местните хора може да поискат референдум и да го организират. Както и да е. Вижте, не се опитвам да се завяжам с вас, просто се опитвам да в края на предаването, тъй като очевидно няма да остане време за зрители, се опитвам да разбера в крайна сметка до каква степен има воля и в правителството да тръгне да решава този проблем. Разбирам защо сте толкова внимателен, тъй като в крайна сметка правителството пък си има председател и министър-председателя до този момент е доста, така да кажа, уклончив по този въпрос. Но наистина става въпрос за политическа воля. И на правителствено ниво, и на ниво управляваща коалиция.
А защо не и на ниво и опозиция? Крайна сметка и техните избиратели, а и част от общините, които те имат, кметове, общински съветници, също са в тези бедни райони на България. Не е нормално най-бедните райони на България да са планинските, и то не е хубавите планински. С известни изключения, да там, където е развит туризма, позабогатяха. Нали? Те са няколко само места. Съгласен съм. При всички положения ние виждаме в развити страни, като Австрия и Швейцария, редовно ги даваме, но нека да видим една Сърбия или една Словения. Там също има много по-ниска височина. Всеки трябва да намери подходящия начин да управлява ресурса, който има. И пак казвам, тук въпросът е да се прецени. Ето, например, преди години беше взет решение за мораториум върху проучванията с шистов газ. Българската държава реши така. И според мене това е едно решение, което устойчиво във времето, без да се казва ли е добро или лошо, то валидно и до ден днешен. И вероятно ще продължи още дълго време да действа. Но това е ясно решение взето и тази тема на този етап е затворена. Да. По същият начин в момента с решението на съда е затворена и темата, за която говорим, за Пирин, не за Пирин, за националните паркове в България. За всички национални паркове, не само за Пирин. То засяга и Централен Балкан, и Западен, и така. То застави и Рила. Да. Добре. Да благодарим, уважаеми зрители, на Нено Димов, министър на околната и среда и водите, за откровеният разговор в дискусионно студио на СКАТ. Ако мога да обобщя с едно изречение, балансът в развитието между опазването на природата и развитието на обществата и на начин на живот на хората е важно да се спазва. Първо и второ, в крайна сметка по тези основните, големите спорове, които се водят, е важно в крайна сметка да има някакво ясна политическа позиция и ясно решение, което да е устойчиво, по-дълготрайно. Тоест, събират се там парламенти, решават политически сили и казват да, с това ще правим, това ще развиваме в такива параметри. Или пък казваме не, няма да го развиваме, както на времето решихме, наложихме мораториума с шестове газ. Дали правилно или не, е съвършено друга тема, но го наложихме. Е, това не обяснява защо си попречихме със същото решение и последващите решения да добиваме и тъй наречения конвенционален добив да правим. Но там ми се струва, че пак станахме заложник на външни интереси, както ми се струва, че ставаме заложник понякога и в областта на развитието на туризма и на планинския по-точно. Не, добре, благодаря ми, Стърлимов. Благодаря на вас, уважаеми зрители. Да, виждам, че звънят телефоните, само че 21 часа и 2 минути вече става. Ние пресрочихме времето за предаването. Останете с програмата на телевизия СКАТ. Утре не очаквайте отново от 20 часа. Между другото, ще си говорим точно за туризъм с съветника на вице-премиера Георги Николчев.